И здравейте, хора, днес правим клип на турнамента на Rocket League. О, не. Не. А, добре. И да. Нека да видим как ще се справим. Надявам се да не са моти да не са най-слабите в историята на играта. О, не, май трябваше да загря. Не трябваше да загря, брат, но съм зле. Добре, един е на врата наша и другия е с мене. Другия проблем, че Джонс към няма батерия. Наш. Добре. И за малко, наш, моля те, ти си. Аре бе, брат. What? А, не. О, брат. Това е най-голямата постига, която съм правил, брат, честно. Майче, съм тъп. Мале. Добре. Аре бе! Брат! А, не. Абе, нашите брат не са от най-добрите бе, брат. Абе, какви сте вие, бе? Някакви китайци там, бате. Аре, ти би си майката, бе. Давай, давай, давай. Аре бе наш, майк съм тъп се може да е поне 0 на 0. То е ясно, че нито ще го загубим. Аз не се, че аз съм зле, ама наш, че са трагедия. Пак какъв автогол се вкарах, бе? А! Бати тъпто. Нямам буст. Няма никой. Наше някак я спаси. Не бе брат, абе как му се вкарам такъв автокол, бе? Оу. Не бе, не, ще откача още малко, честно. Не. Ти късмета да имаш сам. Не, няма. О, не. То е перфектният шанс, нашия по най-смутания начин го пропусна. Пак като оня клип, не знам дали се беше качул, пак на оня турнамент, пак с такива бълъци ме пусна! Бе, какви сте вие, бе, брат? Не, бе, абе... О, какви са тия забутените хора, дето ми пуска, бе? То за това трябва да се играе с приятели, бе, печага. Е, сега. Абе... Наш. А, не, не, то наша... Мале, къде ме изпрати? Добре. Надявам се да не се чувам много измислено. Добре. Добре бе наш. АФК бъди. Бъди, бъди. О, не. Влез. Жа влизи, тя жа влизи, абе. Бе, кой са кръсти джиджи? Бра, борази или къв е там? Някакъв измислен.
Bati. Abi. Abi tim abi muhtin ne zaten kayısı namdır abi pçava. Tu din abrat za spapet kvot igra tam laptop ли kvot я го знам. Не, пред PlayStation за спап чавата. Не, брат. Е, бати късмета имам. Може ли втори автогол да си вкарам, бе, брат? Давай да ни бият. Е, бати тъпия клип. Ще го кача, то какво да качвам, то друго нямам какво да кача. Еми да, хора, това беше от клипа на ден, се да харесва и я чао.